Здравейте, аз съм Миникрафтката и сега ще ви покажа моето продължение от епизода, когато щях да ви покажа моите фойерверки, палми и супер чадъри. Може да ви покажа и как да си направите ето така. Много е просто. Използвате тези три палми, които ви показах. Може да си използвате които искате. Малко вълна, пясък, вода и така. Но сега по същество. Трябва ви една работна маса. Може да е някъде в дупка, някъде в къща, се тая. Взимате така. Трябва първо да си направите. Значи трябва да ви първо материали. Цветове. Например, аз съм взяла розова, зелена, синя и червена боя. То не се води боя това. Червено от роза, но то се ползва като боя. След това ви трябва диамант за повече искри. След това ви трябва два барута, един прах от сяен камък и една хартия. Следното, първата стъпка от правене на фойерверките. Взимате един барут и един сяен камък. После слагате всички цветове и се получава една звездичка, която е тази, но не се лъжете, не става. Така. След това слагаме тези цветове. Всичките се слагат на едно. Така, взимате я, слагате по средата. Барута отдолу, хартията отгоре. Ето фойерверка. Аз направих няколко вида. Сега ето тази готовата. Вижте каква е хубава и цветна. Не съм си пуснала звука, защото много ме дразни. Ето това е, която щях миналия път да ви покажа. Това са нашите палатки с Миникрафт. Показах ви в миналия епизод. Това е нашия хотел. Къщата ни. Ето това е вече плажа. Така. За когато ви се... Например, сте завършили някоя къща или нещо такова, може за кеф да си сложите така две и да гледате се едно е откриване. Се едно откриване на нещо, както правят в истинския живот. След това, ето това е целият хотел. Ето колко е голям. Цели 4 етажа. Къмпинг. Двоетажна къща. 3 палми с малък плаж. Показах ви, може да си направите и други начини. Ето как изглеждат далеко. След това, как да си направите хубави чадъри. Трябва, ето ме и мен. Сега съм под моето лице. Ето ме. Аз съм Миникрафтката. Ето това съм аз. Изтеглих си този скин от 9 Миникрафт, но не знам дали още съществува, така че може да си го дръпнете, ако още съществува този скин. Така. Това съм аз. Само да не се объркате. Ще мина на така. Така повече ми е удобно. Отиваме на плажа. Трябва да ви материалите. Един фолс, ако сте на творчески. Например, аз ще избера зелена вълна. Не, синя. Това ви трябва. И няколко торча, обаче не е задължително. Взимате така оградата, слагате я така, внимавайте да не стане така. Не става така, няма да ви се получи. След това ще ви покажа как да си направите сами футьойли за новодошлите. Слагате така, в принцип, вълна, обаче не знам дали ми
Защо не ми става? Така. След това слагаме така. Ще ви покажа в някой друг епизод как да си направите сами, да си ги настроите контролите. Ето се получава нещо такова. Виждате ли? Нещо такова. Пускате още един ред така. Сега това е различен вид от тези горе, които ви ги показах в миналия епизод. Това е така. Това е нещо по-различно, сега ми хрумна. И ето, това е нашия чадър. Стана малко като пирамида. По същия начин може да си направите и пирамидата. Слагате едно такова. Така. И продължате надолу и ограждате всичко. Това е един малък чадър. Отдолу може да изкопаете две дупки. Да вземете една такава вълна. Да сложите и все едно има кърпи. Виждате ли колко просто и лесно е за дошлите? Това просто се нуждае от търсене, гледане на видеа и хрумване на идеи. И едно златно правило от мен. Правете каквото ви хрумне. Това е вашата игра. Никой няма да ви се бърка. Освен ако не сте на онлайн. Така, ето това. Това е нещо малко плащи. След това, как показах ви, как да си направите фойерверки, палми, плаж, чадър. Ще ви покажа как да си направите и ютен хол. Ще дигнем някаква сграда за една минута. Така. Няма да е най-хубавата, но така само ще очертая, за да се види. Надяваме се да ви е харесало 9 Майнкрафт. Ще ви покажа в следващия епизод как се инсталирате картите, как да си ги дръпнете и как да си ги инсталирате от 9 Minecraft. Така, трябва ви всичко от тук го махате. Значи, без тези, трябва да си ги сложите в инвентара, защото иначе няма как да ги запазите. Така, след това взимате малко стълби. Независимо какъв цвят, аз си виждам бризове. Не знам защо така ми харесват. Взимате така и табела. Само таймсет. Само да ви кажа, че трябва да е таймсет 0, за да си го направите на ден. Аз се го пиша таймсет 90, защото така ми е зададено като контроли. Тъй, първо, как се правят футиоилите или как се прави дивана. Взима се така, слагат се тези, слагате така и виждате ли как се получава едно като футиоил, като на лакътник. Слагате така и ето как ви се получи дивана. Я да седни малко. Седаш. Така, след това как се прави така, след това тук ще има още. И тук така може да си ги разграфите да ви е по-лесно. После ще направим една 4 местна маса. Ето така, това може и да не го правите. Така. Опа, не знам какво ми става, но трябва да си апгрейна Майнкрафта. И ще ви покажа как да си апгрейните Майнкрафта, без да изтриете нищо, което ви харесва. Така, взимате малко един торч. Само да го намеря. Става и торч от Ада.
взимате сигнална плоча. Сигналната плоча за сега не ви трябва, но после ще си го направите така. Трябва да ви се получи като едно квадратче, ето така. Слагате така, така, така. И ви се получи едно уютно холче. Ето това е от мен, Майнкрафтката, Миникрафтката. И в следващия епизод ще ви покажа как да си направите и как да си го апгрейдните Майнкрафта, как да си стеглите мапове, които ще ви харесат. Например, от първия ни епизод с Миникрафт, както строихме 3 години картата. Това може да го махнете, може да ви е сред градината, може да си го направите след джунгла, сред нещо такова, но ще ви покажа в следващия път. Значи, ще ви покажем следващия епизод, който ще го качим в YouTube-а. В youtube.com ще го качим. По-точно аз. Миникрафт чак в петък или в събота ще можем да запишем заедно с него, защото той е малко възпрепятстван, така че приятен ден от мен и се забавлявате в Майнкрафт. Бай-бай!